поредна победа за Локомотив. Нов пресечен пас. Този път Йоанис Кикрилис зад гърба към Шоу Андерсън. Обратно срещу Девъръл Рамзи. Заслон на Милър. Отклонена е топката към Йоанис Кикрилис. Добре вдигна той Кесър във въздуха. След това с един дрибъл напред и стрелба от средна дистанция. Йоанис Кикрилис с позният играч от миналия сезон. Вдигна се темпото и сега Девъръл Рамзи намира Йоанис Кикрилис от ъгъла. Още една тройка за Локомотив Пловдив. Ивица Вукатич видя достатъчно и взима прекъсване, защото и стрелбата започва да тръгва за домакините. Случи ли се и това, доста трудно ще се случват нещата и за миньор. Андерсън спря се, не тръгна към коша и трябва вече да се търси начин да се атакува. Брилянтна пресечка. На Кикрилис. И това е 11-та асистенция, мисля, че за Девъръл Рамзи. Нелеп пропуск от Джулиан Луис. Кикрилис ще стреля за 3. Виж тройка. Ключова ситуация. Шоу Андерсън се реваншира срещу Гергов. Страхотен пас на Рамзи. Кикрилис бележи на бърза атака. Красота.